С категория 53 кг жени победа за Юми Шимоно, Япония. Meiji, the winner is Yumi Shimono, Japan. Следваща среща 53 кг от екипце полуфинал Алтин Шагара, Казахстан, Маркашева, Казахстан. Meiji, the next match seniors winner of wrestling, Алтин Шагара, Казахстан. 97 кг победа за Сеул, Корея. Meiji, the winner is Kenwaka Seoul, Korea. Следваща среща категория 97 кг свободен стил полуфинал Мавдиша Рахимия, Иран срещу Киел.